Чакай, че са блъснаха. Къде сте? Айде, Чакай, че то тъмно... Ма то вратника затворено е, помян. не, виж. Мадама ти си за киргенчо. Не ми да. Шипар. Мързи си, че остава. Газ. Аз зацемна! Няма да се обрежи. Поплека, началник. Гъс. И е втора. Билкай как да за такова. Гъс. Аре, И в четвърта. чай, че не Не, чак при... Опа. Чак прекъсва ми такова. Преден. Еф. Аре, те... Се отвъртеш. Сработа. Газ. Той идва. Че не знам. То теме... Ей, тия човек. Айде, Ти Мишко, къде са на да му блъскат? Мишко, прави се да ма бутниш. Кой да те бутна чисто за кирпинечо за това? За къщата и за двора. Не, бях, аз даже не съм там. То просто не завива, значи. Аре, млекар. Къде си, млекар? Ето. Аз? Айде, Той... помяни. Не, на страна. Ой, така за запърли портала. Ми ще слизаш да отваряш, бе. Ой, Какво правиш, бе? Къде Обърнете са му. набрал, бе? Къде са набрал, бе? обърни ма. Бутна майката. Тя ще играе Евротрук с Мерцедес. Бащата къде? Къде е майката, бе? Ея. Ой! Пофилме те! Ако не завива, значи те. Ея, майката, тук седи добре, да живе здраво. Аре, шпак! Опа. Малко влязах в Нери маркета. Я, ела те помогне. Юка, ела ма бутна, бе. О, нищо не е, Ране, опри го. Чакай, нищо не виждам. Ране, напред ден, бе. Ню Холанда, тук малко се заклеща, ма чакай. Аре, малко пусната. Задна, дали мога? Идка международ да лихна. Дай. Пак. Е, така, ти А отпусни ма, аз той къде излея, бе. малко ще падна от кабината, ама няма проблем. Ой, я пуснете малко книжеца. Аре, бутни от кабината. Чай, че ти ще паднеш. Давай. Чакай, ще пак. Значи. Аре, някой ще ма гони ли днес? Чай. Аре, да натрупа малко книжеца. Арти, едно се слагат. Аре, Нанче, бе, от. Юкай, трябва ми помощ. Ти къде се набра тук? Влезем под капака. Супер. Друго си на Белоруса, чай влезем отвътре да се возим. На маркета се слагат. Закачи ли маркетата? Закачай ги, бе. Ми то ти глича обърнато, бе.
Митко, как слуха такова? Черна стойка. Първо реча, сега ще бутна. Чакай, чакай. Добре, бе, Митко, почет. Ей! Ако се е супер стрем да се оправим всички. Вчера. Пусти супер да се оправим след и се пускаме колкото искаш. Аре, бе, шипар. Ами, те има леко закъса тук, ма няма проблеми. диджей Драгоцинов манзана. Тут, по-полеко. Ой, папагал от Сузопо, аз стай с папагал към. Аз съм бургазен. Опа! Чай се прекрася. Не, бе, с главно, бе. Опа. Да. Ари, така, добре. Чакай малко, пусни му, бе. Елай, Не, аз съм те пуснал. Ой, Пуснал Тигъл. звуци, да. Ти направи след бе. Видим супер стрем да гледай какво правят. Какво направи, бе? Малечко. Аре, бе, днеска сме гонци ли, собаци? Не, аз съм на пиемно стол. Аз съм на... Ако нима с никога да. Чай включа Ага. економичното. Опа. Малко се поставим, няма проблеми. Аре, бе, Мерцедеса в Евротрък по-завива от този Холанд. Ой! Няко... И то стакто не завива. Добре, сега как да излезна? Таня, зад ти! Няма. Няма пък. Давай, айде, давай. Опа. Само да кликам от колата. Пиш ли му върнал, казвам, че е голяма кола. Аре, бе, тем, сто... Аз да играе всеки за себе си, отблъсканица. Аре, бе. Аре, бе, изгаря, къде си, бе? Култиватор. Айде. Майка ти си кемана. Елемент. Аре, чомни. Чакай, Рин, леко направи. Обърнах се. Пусти супер. Не, Пусти ме, обърни ме. добре, бе, си лажи комбаната, по-полека. О, закъсък. Не закъсаш, като ти толкова са гол, пусни ме супер. Закъсък. Бургазлията. Аре бе! Абе, пусти ме, бе! Някакви лици с 160. С 100. Мите, брат, малко се превишил на Джон Диара километрите. Това ме разбираш. След от трактора, след. Той не спира да подскача. Опа. Какво стана, бе? Ала, ти бъгна. Какво стана? Какво? Аре бе, собак. Аре, бе, българска геоди, къде оти? Чай, ти затворим портичките. А. Къде бе малко лонда, бе? Аре бе, бургазли ли сте, мургазли? Да, някакъв проблем към Бургас да имаш, а? Аре бе, собаци. Някакъв проблем към Бургас да имаш? Човек бъгна.
Аре, бе, млекарци! Къде сте, бе? Чай, че някой ме готова заедно с ваши комбайн. Какво става, бе? Ране, ако ме обърнеш. Ране, Да. Стига да, Назаре, олигофрен. олигофен, брус, Аре, да, да, ще. Не мога. Какво правите, бе? Полека, бе, полека. Стига на нарциска, бе, шибан. Хареса, да. О, дай всички от Бораяна. Аре, бургазлия. Кажи, бе, млекарец. Къде даваш Назаре, бе, цист? Просто те обърна, ама. До труд искаш ли да? Аре, да. Аре, бургазлия, слабак. Давай обороти, бе. Трябва ти обороти на танка. Къде си е млекареца? О, его Вече млекареца. паня. Ама за какво не Какво работи става, бе? комбайн? Какво стана, бе? Майко, после холандите ни били букуци. Той принципно не е направен за блъскане, е завършен на работа, майре сега. Същото. Какво стана, бе? Няма да... Чака, бе. Аре, не ти включа на скорост, бе. Ой, ем има блъска на една страна. Ей, към аз. Много ги дукаш, Митко. Аре, Ране, като лехне сега от сървъра, я сложи някаква ласка, камашчи. аре, то цяло вечно си ще влиза. Ми да. Аре, бе, те от... Тук се не видят купчето време. Аре, бе, те от PlayStation по-бързо влизат, бе. Направо. Виж го пък това ти застана да чека. Това 16 ли му е макса на задна? Айде, мъргазлия ли се, мъргазлия ли се. Сега да те видим млекарец ли си къв си там. Да долу до млекара. Ние лове. То ми на 20-30 км от селото. Няма проблем. Аре, бе, млекарец. Си гониш, бе. Ягуар манзана. Да му е. Ране, карал ли си щар, бе? Аз ми бъл Аре, завивай, бе. Йогай, къде се забива? Какво правиш, бе? брат, пуснах си интернет и пак бъгва, бе. Брат, не е равностойно сме. Отиде си мой трактора. Добре, бе, папагал от Ако играм. Сузопо. Патагал? От Сузопо. Няма Сузопо, бе. А, да. Не. И това много бързо набира, бе. Чака, по-левчанин. Защо ми бъга толкова много, бе? Аре, кой ще и другия дет иска да го... Те иска да го поне. Аз искам да ме гоните. Какво? Мене гонете. Чакай, по-полека. Не се чуваш от колибата. Мене гоните, бе. Добре, ай бегай. Еми, Йо, хедера, виж къде е отива. то ще е хубаво и да спре да бъгва. Здрасти. Стига му да сича, бе. Малек пасаж да гледа. Чакай, Аз съм да я стига. Аре, гонете байва от дърва, кой тръжка ти мене. Майко. аре, че след малко това Аман хова, че е спуши, бе. Аман, това. Еми, Аман от тях. Айде, бе. Айде, бе. Гони Владислав, бе. Мене, бе, аутист. Владислав Аутист Паскал. Диотонис. Ти трябва да бягаш, бе. Не знам, бе. Те сни и Ми гледай това, мене е блъска. Чака, Като му блъска толкова, мене ви гонете, ай. чака. Аутист делото ми.
Час прасти вам кліпачів.